Изключително ни е неловко да ви съобщим, че той се завърна. През краткото си отсъствие от ефир, Бай Брадър посети дип ложата на великите брадъри и бе изплющян, повтарям, изплющян в сан баш Бай Брадър. И кръвта му починя. За липите възли не съм дълго сигурно. Първи в изповедалната се явиха випомъченици Райна и Константин. Много ме дразниш, Василе, много! Ела тук веднага, човече, който говоря. Говори баш, Бай Брадър! Умираш да ги изплющя! Но ти паяцки ме дразнеш. Еме, лада, Райне, какво толкова ме дразнеш? Искам се успокоиш, искам да си моята Райна. Не, ти на мене не ми казвай, не ми... Говори баш, Бай Брадър! Ало, селебритис, кво прави, чубе? Звездейте ли са? Вили сте ви в двойката на България, бе, Висюри? Ние сме си баш, Бай Брадър. Ама тая Райна не е баш моята Райна, не е истинската Райна, която аз познавам. Ми коя е? Да не е Райна, Джегина, бе. Бе, ти чули се сега какво каза преди малко? Махни се ръката, тук много ти моля, не ме пипай, при цяла България искаш сега да ми... Малумен ли си? При цяла България искаш да ми изкараш най-лошата ли, а? Адски ме граждаш, не ме пипай, много ти моля, пиле. Пиле, дайте гушна, се успокоиш малко, бе. Дай, ела тук, ела те гушна. Не ме пипай, ти казах, имам нужда от лично пространство, много ти моля. Не ме пипай. Пиле, не, това не е истинската Райна, която познавам аз. Адски си студени ръцете, ти казах, да не си пипал. Питон на мика. Ами, ако продължаваш така, Райне, и до там ще стигна. Ще взема да го пада този питон, ака на Митио да се свърши цялата работа. Ти чуеш ли сега какво каза? Еми, ти чуеш ли как сега ме убеди? При цяла България ме убеди. Райне, искам да си моята Райна, която аз познавам, истинската Райна в хотела. Помниш ли какво правихме в хотела, Райне? Какво правихме? Ми, крадяхме сушеница и суджук от лоби бара. Адски ме грабнеш. Добре, Райне, престани да ми пробутваш твоята сушеница. Оце, ако тая чака рака ни ти пусни скоро, съвсем на сухоеш ми да ще ми станеш шпек. Кой не ти пуска? Аз ли не ти пускам на теб? Баш, бе, брай, не разбирам какво ми говори. Тая жена, често ти казвам, просто изнервяме, ще взема да я помила. Ела, Райне, ела. Ела, ти ме дразниш. Аз ти ме дразниш. Ма не, ела ти гушта само. Защо не ме разбираш? На диалект ли искаш да ти говоря? Не, ти това ми кажи. На диалект ли искаш да ти говорим? Райне, чакай, бе, пиле. Ти на диалект да ми говориш. Ма ти откачи ли, бе, пиле? Бе, пак не да ти разбираме. Диалект да ми говориш. Ма откачи ли, бе, пиле? Малуме ли си, джоки си? Райне, стига, стой, пили, бе, бройлери! Той да не ви курник! Коце, повтарям, коце, като си толкова спернат, що ни затвориш човката на тая квачка, че да ни сляза, аз да изтисят ваша мара. Баш, браве, тя не е толкова тъпа, когато изглежда. Тя е много по-готина истинска. Моля се, не е готина. Дай, респект за нашата песен, дай. Айде. Кога беше нашата песен? Ние знам. Как не знаеш, бе, Райне, нали скоро издадахме? Ми толкова ти не мога да помниш от концерта, концерт песните. Ама от колко време сме в къщата, бе, мило, ти чуваш? И ти за три дена забрави цели всички песни, бе, Райне. Ама аз имам усещане, че съм тук от три години, а не от три дена. Ми, ти, значи ни се напълна, мислим песни и ти на концерта пред хората ги забравяш. Аз пред концерт да съм се излагала? 5 секунди сме добре, а на шестата е зле. Райне, фани един път тона, бе. Фани един път тона. Три, Райно, ма, сега ще пробвам късмета. Ако, казвам ако, ми отговориш на въпроса, кой мислиш за Европейския съюз, оставаш. Ма тъй като глея, ма съмнява. Тя много си помисли, що че ти трябва много голям късмет, въобще да зацепиш кота пита. Така концентрирай се. Дано зацепи. Предварително ти казвам, че няма да може да отговоря на този въпрос. Боже, колко си... Аз ти познавам възможността, няма да може да отговоря на този въпрос. Ама ако се напъне малко рано, ще можеш. Ужас, че се изложи много. Няма да гримирам тук при цяла България. Няма да се гримирам. Това за другата пита човека. За еста пита, мачакарачко. Не за пирин фолк или за златния кефтен. За Европейския съюз пита, не за пирин фолк. Пирин фолк е там, където танцуваме и пеем. Де въртиш това? А пък Европейския съюз е, нали, България, Румъния, Албания, това са Албания, долу Туркменстан. Е, това са Таджикистан, това си е. Ти не пристани и ми прикажеш глупости, чули сега какво каза. Няма да влизам от басейна. Няма какъв да басейн, бъркам, Райне, чакай малко. Плужиците, плужиците са там. Ти това не го ли разбираш? Райне, ти скачаш... Това е не го ли разбираш, че аз направо ще припадна, ако ме накараш нещо. Райне, ти говориш за различни цялата неща. Говорите за Европейски съюз, е пирин фолк. Къде влезе сега в басейна?
арабски ми е нервно. Ма какво ме пити той? Какво ме пити толкова? Като толкова ме пита да ми пусне един арабски танц, да ми е там толкова съм добра. Е, тук си идеална. Е, тук значи десятка. Леко, Райна, леко да не се надъхнеш. Леко. Спред се, чийто реклама, бе! Останете с двамата чалгари и след нашата реклама! Дай, долу, долу, Райне! Райне, въртури назад! Назад, Райне! Райне, ти спереди ти шамар назад! Сега също запазваш движението, Райне, само аз съм малко долу. Адски си изпустял. Райне, лаш, виж как уши стаж. Стерани на вас, главно. Райне, стига, бе. Давам ти един последен шанс, Колибро. Ако снесеш едно варено яйце, оставаш. Значи си ходи, баш бе, бра, значи си тръгна. Аз да си ходя. Не, Райне, си тръгнеш, бе. И да ти оставя тука. Е, няма да ти оставя тука сам. Е, ме как ще го взеш това яйце, бе, Райне? Ей така. Райне, е ти ми е майката. Райне, баш ме брат, тя го обелела даже. Регали бе пиле. Не бе пиле, ами казвам си бе. Ами не сме бе пиле, аз едно яйце, ако не мога да смисля за какъв ку** ставам. И по принцип за никакъв ку** не ставаш, питаш мен. Ти ставаш само за шпатулата на Мика Пиштола. Адски ме дразни, що е питон. Райне, колко ми си говорила бе? 4. Ще запробваш ли да го бойдисаш? Райне, айде да ви се улюсю. За велик ден. Важно е, тук са вижте още две. Ой, на тати! То на мен не прилича, Райне. Виж го, драво ми е кожата. Виж го. И в гръб е същото, гледай го. Пусти ли? Баш бай, брадър, държи ли после сега някоя хубава детска стая? Ти нормални ли си ти, бе? Сега зарад вас ще ме похнат от държавата агенция за закрила на яйцето. Хайде, като сте толкова спернати, събирайте, повтарям, събирайте си пирушината и се изнасяйте в тайния вип-курник, дето са висковал на двора. Две звезди като вас. Ма само две ли е? Адски ме дразниш, Костатине. Просто не мога повече да... Ела, ти прегърваме, Райне. Не искам да ви пипаш. Райне, не, две така бе душите. Адски са ти студени ръцете. Риси ти толкова. Райне, дай само да видя нещо. Само да видя нещо от тази възглавница. Райне, колко пъти да кажа! Аз тъпа на кантона! Толкова пъти да кажа! Сина! Сина!